Здравейте отново, уважаеми зрители на B1B Action TV. След кратка пауза връщаме се в зала Владислав на комплекс Черноморе във Варна, където предстои да наблюдаваме второто полувреме. Ето чухте първия серийски сигнал на двубоя между Черноморе Мания и цяло в, т.е. не изцяло в оранжеви фанелки, черни гащета и червени чорапи срещу столичния УНСС, който е в бяло и черно след 20 минути 2 нули на таблото. Това обаче не означава, че двубоят е бил до момента скучен. Аз съм Красимир Николов, а от наш гост коментатор продължава да бъде Симеон Христов, който мисля, че с нова информация е готов да ни засипе сега, или? Ами, ако искате да направим зрителите, които са големи фенове, предполагам, на футзала като цяло, с няколко интересни резултата от така, други европейски първенства. В Испания днес Посо Мурси е спечелила с 5-4 срещу Осасуна Магна и след успеха вчера на Барселона. Очакваме да видим третия голям отбор, Интер Мувистар, който към този момент губи с 2-3 от отбора на Картагена и то като домакин. Където е Рикардиньо. Където е, да, твоя любимец е Рикардиньо. В португалския шампионат Бенфика без проблем спечели отново своя поредния си двубой от шампионата. Това е 8-ма поредна победа за отбора. Спортинг? Спортинг вчера спечелиха, също много убедително. Там голямото дерби преди няколко кръга завърши с успех на отбора на Бенфика и те в момента дръпнаха с няколко точки на главния си претендент. Така, чухте, уважаеми зрители, някое друго първенство? Да, в Италия върви мача между Падова и Лидо Йостия, 2-2, много спорен двубой. Италианското първенство като цяло се слави с едно от най-изравнените, с най-изравнените сили в Европа. Ако така, другото такова е в Русия, където... Да, точно това иска да питам руското. Да, руското е изключително успорено и интересно първенство. Като разбира се, както споменах, в Испания три са основните отбора, които винаги се отличават така пред останалите. Опосо Мурсия, Интер Мувистар и Барселона. А пък в Португалия това е традиционно Бенфика и Спортинг. Интересно, къде в Испания е Реал Мадрид? В Реал Мадрид нямат представителство в футзала официално. Интересно. Въпреки че отбора на Интер Мувистар от Мадрид и голяма част така, от привържениците на футбола. Реал го препознават. Да, го препознават като Реал Мадрид. И залата, в която играят в Мадрид, се пълни и много често така ставаме свидетели на мачове при над 15 000 зрители посещаем се. Да, това вече може би не трябваше да го казваш като цифра, но затова аз правилно съм се ориентирал към Интер Мувистар, така че още една причина да ги поддържам. Сега обаче да много добра атака за УНСС. Изключително хубава атака, но и отбора на Черноморе Мания успява да се справи в дефензивен план. Много опасен шут тук на номер 19, Юли Дермански. Постави заслон и Юли Дермански влезе навътре с силния стесен крак, прави удар по посока на вратата на Мания. Наистина, когато са тези четирима футболисти от УНСС, доста по-интересно и по-напрегнато пред съперниковата врата. Но трябва да дължим от това, разбира се, и на от другата четворка, която сега си почива. Тоест да отбележим за Черноморе Мания. На вратата продължава да бъде Станислав Иванов с няколко добри намеси. Марко Костич с лопката в момента. 12 е Георги Карагеоргиев с номер 11 Драгомир Младянов. И в предни позиции с номер 16 Петър Радев. За УНСС на вратата също с много добри изяви Мария Ангелов с номер 1. Останалите са с номер 9 Стамен Арцов, който преди малко пропусна. 69 Радослав Ханев. Не се разбраха. Да. Станислав Иванов може да стигне до опасност пред вратата на Мария. Градата отново. Втора града и отново да Радослав Ханев. И втори шанс. Разминаха се. Да. Виждаме сега Милош Тодорович, новия сръбски наставник на Черноморе Мания, недоволен. От това сега е възможност за Джамбазов, но много опитен е Мариан Ангелов, веднага излезе и пресече това подаване. Как Ханев е длъжник на своя тим, капитана Пламен Стойков сега за Черноморе Мания ще се появи в игра. И нарушение все още няма, изминали са 3 минути, коректен двубой.
Да, малко и... по-лежерно е темпото в началото на тази втора част. И както и през първото по време, може би тактически все още, така след направените корекции от двамата старши треньори на почивката, двата отбора се опознават и опитват. Аз мисля, че по-скоро са предпазливи да не допуснат, отколкото да вкарат попадение за този първи двубой. Мисля, че и за двата отбора е важно да не загубят на старта. И затова така са малко-малко по-предпазливи от необходимото, ако трябва да бъдем така по-конкретно. А затова и така отворих в този ред на мисли, че едно боево нулево време, въпреки че има много време, дали пък няма да е второто, както ти кажа, че отдавна не си наблюдавал такова у нас. Стратегическо. Хубаво е за зрителите в залата и вашите, на вашата телевизия да виждаме попадения в двубоите. В предния видяхме 8, така че надявам се... И тук обаче всеки един гол ще бъде с двойна тежест, така че поред мен поне този, който отбележи първи гол, удря първи, както се казва. Аз мисля, че имаш някакви тайни записки от Георги Пол Василев с такива изказвания, с гол с двойна тежест. Трудно може да достигнем нивото на Георги Пол Василев. Особено така последното беше много силно на мача на Байерн Мюнхен Олимпиакос за ярибиците или пътпадъците, които... Ако трябва да бъда честен, няма спомена, въпреки че съм така от хората, които харесвам отбора на Байерн Мюнхен и гледам тяхните срещи, но нямам спомен какво точно е казал. Ако имаш възможност, да, наистина за ярибици или пътпадъци беше много... И като казахме Байерн Мюнхен, голямото дерби на Европа, може да, би. Да, Борусия, да. 2-0 в 68-та минута след попадение, освен на Левандовски и на Гнаби. Тук бях фен на жълто-черните и така съм леко разочарован, но... Това, което наблюдавахме в сряда в двубоен с отбор като Интер, също губиха с 2-0, така че много е рано. И там да, и направиха пълен обрат. И направиха пълен обрат след страхотно. Изобщо много интересни двубои. Аякс Челси 4-4, ако не се лъжа, беше. Да, 4. Шахтьор Донецк с Динамо Загреб 3-3. И виж как се обърнаха нещата. Преди в футбола по-често не се отбелязаха попадения, а в футзала. Да. Сега стана обратното, така че в крайна сметка... И като сме почнали този анализ, сега обаче възможност и ето първи гол, да. Пламен Стойков бе на подходящо място, в подходящи моменти в тази 24-та минута. Открива резултата капитана на Черноморе Мания. Еми то, ако няма грешки, няма да има и попадение. Имат някакви претенции от УНСС. Забелязали ли нещо нередно при отбелязването на попадението? Ами, аз знаеш, че никога няма да коментирам съдийските отсъждания. Предполагам, че за ситуацията, в която загубиха топката, малко преди нея, за нея са претенциите. Много хубаво отне топката Станислав Джамбазов, но взе много грешно решение. Трябваше да потърси Жоро Карагеоргиев. Той беше по-свободен. Вкрачка хвана Стойков, да, той не може да се ориентира. Ами, размера на крачките на Пламен Стойков не е много сложен за хващане. Да. Огромна, бих казал, неговата. Да приключвам с Лига Европа. Една много тежка шестица за нашия шампион. Аз поне не очаквах такъв резил в Еспаньол. Той едва ли някой го е очаквал, не съм аз. Без да бъда специалист, мога да кажа, че срещата започна изключително неприятно с гол и червен картон за представителя на България. И това като цяло изигра доста лоша шега и според мен падна гарда на отбора, пък резервите на Еспаньол така копряха от желание да се докажат. И затова се случи този резултат. Но най-важното е, че другата среща завърши както е удобно за България и за нашия представител и имаме така изключително големи шансове да си свършим работа в един от следващите два матча и да продължат в елиминациите, което ще бъде наистина голям успех за родния футбол. Да, наистина, аз дори си мислих, че ако ЦСКА Москва беше успяла да победи, ще бъде още по-интересно, но пък тогава те щяха да имат шансове и още по-тежко се очертава. То няма да е леко гостуването от Москва, но както да е, сега държат в свои ръце, имат и домакинство тук, пряк двубой с Ференцварош, така че
да не отписваме. Да им пожелаем още в мача в Москва, който да, да се класират. Да се класират. Не, всъщност те имат. Първо е гостуване, да. Първо мисля, че мача с Москва. Точно на 28-ми ЦСКА Москва и след две седмици приемат Ференцварош и да приключим футболната тема. Аз в хамбалния двобой днеска споменах на нашите зрители малко преди края на дербито. Още веднъж ще кажа, че Локомотив Варна победи съгражданите си от Спартак с 24-18 в дербито на петия кръг, мъжкото ни хамбално първенство. Та там загатнах, че отборът на Черно море, вече е футболния, губеше с Етер за 0-1, така и завърши този двобой. Съжаление, трета поредна загуба за моряците. Сега предстои ново гостуване на Славия, пряк съперник, който пък преди малко загуби от ЦСКА също с 0-1. Интересно се развива и това първенство, голяма битка. Така и за топ 6 и по всички етажи изобщо в таблицата. Тук много не подготвят, ме хващаш. Даже не мога да кажа имената на всички отбори, които участват в родната група по футбол, така че нямам повод. Така, връщаме се на терена, разбира се, след 6 минути от началото на това второ полувреме. 1-0 за Черноморе Мания. Очаквам вече УНСС така да поотвори малко играта, тъй че при този резултат. Пак казваме, футзала е толкова бърза динамична игра, че за секунди буквално, както видяхме, първият двобой се обърнаха нещата. Ето го човека с двете греди, Ханев, който мощен шут, отново много добра така, следение на ситуацията от страна на Мариан Ангелов. Оставаше сам Пламен Стойков. Тежко е горко на националните селекционери, които трябва да повикат вратари за предстоящи контроли, подготовки и официални матчи. Може би на ротационен принцип или? Еми, според мен избора им ще бъде изключително сложен и труден. Така че, а пък от друга страна, дето се казва и Боб да хвърлят, няма възможност да объркат много. Да, наистина, поне на тази позиция всичко е цветя и рози. Сега обаче доста се нацени тук. Да, може би Младенов. Може би кабелната, която ползва вкъщи е много сериозна и нещата, които гледа. Ето сега много добър извеждаш пас. Отново възможност и отново Ханев, шут на Вълков и отново Пламен Стойков. Той е навсякъде този човек. Сега обратно реконтра, да видим как ще завърши. Ами не беше това правилното да, решение. Георги Танев стреля. От друга страна. Сега обаче отлично изпълнение на Петър Радев. И в тази 27-ма минута прави резултата 2-0. Силни минути за Черноморе Мания. Добре го изигра с помощта и наградата. Мисля, че ако бях на място на Иван Стилов, момента да вземе таймаут е точно сега. Глотка вода го виждам, че приема. Те двамата с Любо Личков през втората част основно приемат глътка въздух, а пък видим, че се подкрепят и освен това из вода. Да, тежестта пада върху другите четирима, които наистина се стараят. Но... Е, много класни играчи са състоятелите на УНСС. Въобще нищо не е решено в двобоя. Мисля, че с напредването на времето ще станат още по-агресивни. Без да бъда пророк, почти съм сигурен, че ще стигна до гол. Въпрос е дали ще стане при резултат 2-0 или при някакъв друг. Да, виждаме, че много внимателно и добре води матча. Сега отново възможност за Петър Радев и добро излизане отново на Мариан Ангелов. Следи играта и са много опитен вратар. Добре ротира своя отбор, Милош Тодорович, че води играта, както и ти каза, явно добър сръбски спец. Може би заучено бе това положение, удара на Младенов. Техничен, но доста слабичък, така и отново се трикошет. Джамбазов ще изпълни сега. Обаче много бързо се върна. Ти как затвори Джамбазов. Измъкна се тук. Доста голяма доза късмет.
Ето тук пъкна сега преса и... Те не се усетиха играчите на Черноморе Мания, че имаха възможност да влязат в комбинация с вратаря Станислав Иванов, тъй като имаше докосване до играч на ОНСС при ситуацията, в която Драгомир Младенов се опита да го преодолее, но в крайна сметка умората и напрежението започва да си казват думата. Отново бързи смени. Много внимателно следи играта. Сега се риски сигнал. Това владение на УНСС и отново е точно подаване. И те доста припрени. Възможно сега за Черноморе Мания за трети гол. По-скоро бих казал спасяване, но и не бе по най-добрия начин насочен удара. Ето това вече, което ми показваш, не е добре. Ще кажем за зрителите, дежурен голмайстор за един отбор в едно дерби. Да, които са ни големи халби. Трета вече в жълто-черната, но... Еми, така е. В спорта е така, по някой път няма лойка. Те с новия треньор, както... Как беше името? Временния наставник. Сега обаче да проследим отново атрактивно изпълнение на Пламен Стойков, макар че... Видите ли докъде стига това, че предавате и срещи по плажен футбол във вашия ефир. Ставаме свидетели на неща, които... Да. Са, така да кажем, солта, пипера, основата, тенджерата и тигана в спорта. Да, и много рядко по принцип на футзал може да набележим такова изпълнение. А дори противника пък отстъпи, както и по правилата да... Да, постъпи коректно, абсолютно. Да. Отново Стойков и какъв шанс! Върна и стреля без подготовка. Не реагира тук Мариан Ангелов и за него в късмет топката облиза буквално десния страничен стълб на неговата врата. При 3 на 0 вече много трудно бих казал, въпреки че има много време до края. УНСС би намерил правилен отговор. Сега отново Юрий Дермански. Марко Костич, едва ли такива номера могат да му минат. Малко 12 минути до края на тази среща. Черноморе Мания вече така с комфортна преднина, бих казал. 2 на 0 срещу УНСС. Отново едно прекрасно заставане на Марко Костич. Поизнервиха се малко играчите на УНСС, които няма да им помогне определено. Отново забит напред е капитана Стойков. Сега много хубаво двойно подаване с Кара Георгиев, който обаче... И Стаменарс много бързо се върна в защита и помогна на Жоро да не изиграе. Да, много приятно обещание прави Стаменарс. Стаменарсов е играч, който има много години също. Ние го казахме няколко пъти, така че няма, не е изненадващо специално за мен доброто му поведение на игрището. Аз по-скоро в отбора на УНСС мога да похваля Радослав Хинев. Мисля, че наистина много така израсъл. Арсов с лекота. Възможно сега за право на Марко Костич. Станислав Джамбазов. Сега веднага ситуация пред другата врата. Ще има ли пас към... Ето го паса. И какъв пропуск на Марко Костич. Много хубаво от игра ситуацията. Може би от 10 такива няма да пропуснете един, но случая. Ами... Случва се това нещо. Добра техника на Джамбазов. Мисля, че отбора на Черноморе Мания заигра много по-уверено след отбелязването на паденията. И въпреки, че казах, че... Тук мисля, че... Имаше изблъскване на Росен Дачев, но е много атрактивно падна. Още има следи по терена. Ако аз бях треньор в случая на Станислав Джамбазов, доста лоши неща щяха да му чуят ушите за това, което направи. Браво, страхотно намеса на Станислав Иванов. Аплодисменти, въпреки така малобройните зрители тук в зала Владислав. Малко повече от 10 минути. Последните минути много така интересни станат. Бобоя... Отвори се, да? Много се отвори, казвам на ваш коментаторски език. Аз не знам точно как се затваря един двубой, но да кажем отворен е този. Не можа да намериш подпадъците или ярабиците? Не успях да ги намеря, но ти обещавам, ако
Ако имаш нервите да ми поканиш някой път отново да ти гостувам. Не знам какви ще бъдат коментарите сега след днешния. Да, след днешния ми коментар, може би може твоите продуценти да забранят следващи бой заи в ефир. Виждам, че са доволни колегите от режисьорския пункт, Сашо Кинов и колегите монтажист, които явно така с повдигане на пръстите подкрепят. Явно са доволни. Те са много високи професионалисти и може би са от малкото, които оценяват моето ниво, така че... Да, особено Кинов е много висок. Съдийски сигнал сега. Аз поне си мисля, че... Виждаме, че освен капитан Пламен Стойков изпълнява доста други функции в отбора на домакините от Черноморе, Мания. Да, ами... Наистина това се шегуваме, но ако се хлъзне някой, така доста неприятна травма може да се получи. Да не дава Господ. Затова, както каза и ти, по-малко работа пожелава на доктор Кьосев, който снове не е прекъснато. С този флакон, така и не можахме да уточним точно какво има в него. Още една прекрасна възможност и 3 на 0. Този път Карагергиев. Цялата комбинация, която направиха стоятелите на Черноморе Мания, заслужава похвали, аплодисменти. Видяхме изпълнение от най-високо световно ниво в футзала. Похвали за Жоро и за Марко Костич за комбинацията. Марко се реваншира по прекрасен начин за безумния пропуск, който направи преди по-малко от 2 минути. Да, наистина адмирации, страхотна атака и 9 минути преди края. Вече доста сериозна, бих казал, предината 3 на 0. Само да отбележим много важния факт. Не знам дали то това всъщност няма да е топ новината. Делегата на срещата Пламен Хаджийски вече сложи очилата си и абсолютно под лупа следи какво точно се случва на терена. Еми, да, наистина внимателно. Както и трябва да бъде. Заслужена почивка за Марко Костич сега. Докато голмайстор е продължа. Голяма грешка пред направиха стоятелите на Мания. Но бързо се преглупираха в защита и не се стигна до гол. Ми трябва да поемат риск. Не се се. Сега обаче нова контратака за отбора на Черноморе Мания. Набира скорост там и нов гол. И през краката 4 на 0 за Черноморе Мания. Голмайстор е Георги Танев. Тази 32-а минута е, мисля, че тук някъде, въпреки че има още 9 минути близо. Малко късно, като че ли това прекъсване идва? Що ми ти го забелязваш? Може би наистина пропусна малко момента Иван Стоилов. Аз казах, че бих взел това прекъсване след втория гол. В най-лошия случай трябваше да е след третия. Мисля, че пред четвъртия вече, въпреки че най-вероятно ще заиграят с пети полисъстезател, според мен вече е твърде късно. За 7 минути инкасираха 4 гола, което... Мисля, че с този гол отбора на Черноморе Мания, без да подценявам усилията и възможностите на гостите от УНСС, мисля, че с този гол отбора на Черноморе Мания на практика така реши изхода в своя полза. Те са много опитни играчи, и Марко Костич, и Жоро Карагеоргиев, и Пламен Стойков, и присъствието на вратарката Станислав Иванов малко вероятно е, въпреки че ще заиграят с пети полеви и играчи ще не се да стигнат до изравняване. Както ти каза, по нашия език може и да затворят матча. Ами, на журналистически език казано, според мен го затворих. Да, езика на тялото говори на играчите му не се сече така леко. Не казвам, че са се предали, не, те... падна им тонуса. Те са много така изключително добри състезатели, спортисти, достойни за уважение. Едва ли ще се предадат, но казвам, че с оглед на противника и на нивото на двата отбора, според мен ще е страшно трудно да стигнат до цели 4 гола в тяхната врата. Наистина ще е страшно трудно. И поне до по-почетна загуба. Въпреки че 9, малко повече от 8 минути, доста време. Да, пък ако успеят да върнат бързо едно попадение поне. Само да кажем, че много често в футзала се случва и така, когато се защитаваш, да
да поразяваш с далечен удар, прехвърляш и празнената врата. Все още не са прибегнали до този вариант, но както и ти казваш, логично е да стигнат. Не, те още в след центъра да, веднага. Сега. Не, те още след центъра заминиха вратаря. Ами рисковано е, да. Но груба грешка правят отбора на УНСС в момента. Не се възползваха магията. УНСС правиха една от груба грешка в изнасяне на топката, тъй като вратаря и в предния матч, в случая Иван Стоилов няма право да играе в собствената половина. Оставиха двама на двама играчи да разиграват и можеше да се стигне до това да им бъде отнета топката. Добре се комплектува в защита Черноморемания. И аз както как, те са научени играчи. Жоро, Марко и Пламен Стойков имат доста двубой зад гърба си. Тук Марко Костич неволно, разбира се, посегна и Росен Дачев. За да кажем на нашите зрители, защитата при влизане на вратар в предно поле зависи от това как се подрежда нападението и оттам защитата трябва да се нагоди на този начин на подреждане на нападението. Има няколко начина, няма да се спираме по-отделно. Гледам, че треньора на Черноморемания държи картончето с таймаут в ръката си. Предполагам, че или ще иска да вземе прекъсване, за да внесе корекция, тъй като тук може би ще има 5. Много груба грешка на Росен Дачев и 5 на 0 за Черноморемания. Това вече мисля, че бе края. Отново Карагеоргиев за 33-та минута. Еми видяхте как от 0 на 0 за няма и 10 минути. Отборът на Черноморемания дава сериозна заявка, че той ти каза, ще играе много сериозна роля в битката за призовите места в Националната лига по футзал. Ами, мога да кажа, че в интерес на истината и мое мнение е, че отбора на УНСС не заслужава чак такъв резултат. Определено. Допреди първия гол определено беше по-добри отбор, но виждате как динамичен спорт, какъвто е футзала, 6-7 минути след това цифровото изражение на резултата е наистина доста сериозно в тях ущърб. Отбора на УНСС в никой случай няма да бъде още една много груба грешка. Този път на Арцов и отърваха се, много така зачестиха тези груби грешки. Сега пък не прецени добре Юли Дермански. Ей, няма тонус, спадна им гарда, наистина трудно се играе. Макар че има 7 минути още до края на двубоя, но по-скоро да се увеличи разликата, отколкото да бъде намалена. Играчите на УНСС видимо отпаднаха и физически. Както и предния двубой. Това е оправдано. Нивото на подготовка, извинявам се, на отборите в България не трябва да очакваме някакви чудеса. Нормално е да към края на срещите състезателите да отпадат физически и да започнат да правят така повечко на брой грешки. Ето, приема Пламен Стойков точно това демонстрира в момента. Определено се доиграва тази среща. Да, въпреки че отново влязаха с Иван Стоилов влезе в ролята на вратар в предно поле като пети полеви. Ами няма какво да губят, дали ще паднат с пети. Сигурност няма какво да губят. Право в сега. Стил Краси Николов. Да, елегантно спиране, почти като мен, Мариан Ангелов. Мисля, че няма да е незаслужен, ако отбележа поне един или два гола. УНСС не заслужава така на геврек, както се казва. Очертава се един испаньол-лудогорски резултат. Да се повтори.
В първият двобой, както ти казах, че въпреки че добрата му игра на карти, става въпрос за Теодор Найденов от състава на Левски, терцата. Днес четах между другото много интересно за нашия национален вратар Пламен Илиев. Не знам ако си спомниш, той бе на вратата и при загубата с отново шестица. Не мисля, че особено пък срещу Англия, не мисля, че можем да бъдем, да виним за нещо. Тук Стамен Арцов буквално. Да. Макар че на коса. Въпреки че сме от различен ъгъл гледаме ситуацията, не мисля, че този удар щеше да попадне в очертанията на вратата. И пък още повече Пламен Илиев, нали? Добър вратар се, някакво стечение на обстоятелствата. И най-класният български вратар. Сега и прекъсване за Милош Тодорович. Той би трябвало да е доволен с оглед на развоя. Има, предполагам, какво да каже. Тъй като напоследък доста повиши тон. Не знам какво е насочено. Но мисля, че и комуникацията е малко трудна. Още така не е по-научил български език. Марко Костич ще играе в ролята на преводача. Да. Макар че тези езиците са доста. Има и голям процент от българи, които като ги слушаш, не можеш да разбереш дали говорят български, сръбски, японски или чешки, така че... Особено ако е в стила на Димитър Пенев, то няма като него друг, нали, втори, но... Той според мен е икона така от високо ниво, аз други така... Да, разбрах кога източници на комуникация визирах, но няма да спадаме в повече подробности. Има и един баскетболен спец, който трудно успяваме така да следим посоката на мисълта. Скоро бе тук в морската ни столица по време на баскетболен матч. Така победиха. Пет минути до края, 5-0 за Черноморе Мания срещу УНСС. Очертава се тежко начало за столичния тим, който, както и ти каза, последните няколко години винаги сред призьорите и медалисти на Национална лига футзал, но явно сега ще има доста върху какво се замислите. Още в утрешния ден могат да се реваншират, когато ще издава срещу шампиона Варна Сити. Да, още утре ще търсят първите си точки срещу Варна Сити. Не мисля, че ще им е лесно. Също така отбора пък на Черноморе Мания ще опита да затвържи доброто си представяне срещу отбора на Левски. Както казахме и преди предния матч, наистина мисля, че се очертава и ни очаква интересен шампионат. Страшно много похвали заслужават хората, които организират отборите. Ръководствата, състезателите, които водят тренировъчен процес, се стараят да повишават нивото си, собственото и това на футзала в страната. Наистина много похвално. Пак казвам, дано всичко да е нормално, да няма контузии и хората, които са взели с тази задача, да имат успех. Така отново продължава да рискуват. Тоест не да рискуват. Няма какво друго да направят възпитаници на Иван. Не се вижда и някаква сериозна идея, да, точно, в разиграванията с пети полеви. Опитват се. Както се казва, идеята, аз в предния матч имах възможността да кажа, идеята е да направиш една... Те ще може да получат и гол сега, почти сигурно да. Да. Пламен Стойков, виждате от къде от другия край на игрището. Бележи 6-0, до болка познат резултат. В тази 36-та минута, второ попадение. Много Тоест хет-трик. Хет-трик за... Страшно. Публиката скандира още. Доста безидейно при разигранията. Малко апатично, хаотично. Да не се прозвучи, че излиза, че критикувам или обиждам отбора на УНСС, но те могат много повече. Според мен, може би след този трети-четвърти гол наистина... Още една грешка на Ханев и 7-0.
Наистина прекалено много станаха тези непредизвикани грешки. Що ми играч от нивото на Станислав Джамбазов стигна до това да отбележи гол, нещата вече са... Млада надежда ви казва Джамбазов. 7-0 в тази 37-ма минута. Много тежки моменти ги очаква УНСС и виждам, че е бесен Иван Стоилов. Надявам се да сподели все пак своето мнение. Тук да отбележа, че колегата Христов предложи да се разменим ролите, но така поне от продуцентите така, ме посъветваха да следващия път евентуално да го обсъдим как да стане. Така че ще го обмислим като идея. Така че отново ще имаш честа да закриеш двубоя. Сега прекрасна поредна възможност. Те, според мен, продуцентите най-вероятно едва ли повече ще отправят покана чрез теб към мен. Имаш лют фен в лицето на Александър Кинов, който със сигурност с... като Матросов ще брани. Може би след края на матча, освен че ще го закрия, така отбелязваме един мой бенефис като коментатор-гост. Благодаря за това, че... Нека да не изпреваряме събитията сега. Аз мисля, че във Варна има достатъчен наброй изключително така изтъкнати специалисти по футзал с редица успехи зад гърба си. Така че казваш, няма да страда липса. Така че едва ли моята липса ще се окаже фатална. А все пак да отбележи, че ти отмени неотложен ангажимент, за да присъстваш тази вечер. Аз знаеш, че няма как да ти откажа. Така че мисля, че това е достатъчно. Все пак получихме и много интересна информация от първенствата на Испания, на Италия, както и ти каза, дори да континенталната кажа, купа. Да, и за междуконтиненталната купа, но щях да кажа и за Русия, но в тази седмица няма първенство. О, нещо много интересно. Флакона, след, да. След очилата на Дегата падна флакона на доктора и мисля, че така, това може да сложи една страхотна точка на тази вечер. Дома да няма нещо сериозно, обаче да. Марко Костич е това и това е нашия... човек, с който сме се разбрали да изкоментираме накрая двобоя, тъй като с Милош Одрович трудно можем да се разберем. Да, коляното виждам на Марко Костич. Той е мъжко момче, така че ще се изправи на крака. 7-0, 2 минути. Малко повече от 2 минути до края. Аз лично се надявам, он не се да стигне поне до почетно попадение, тъй като много тежко ще излезе. Не, в никой случай разликата не е 7 гола между двата отбора като ниво. Ето тук се можеше да стреля, според мен. Капитан на Александров. Можем да отбележим, че за първи път в игра за отбора на Черно море на Мания се появиха Рослав Трончев и Стоил Георгиев. Както се казва, и те да поиграят малко, в смисъл, ако мога да отбележим гол. Тук сега много силно и неприятно изрева кара Георгиев. Малко твърдо влезе в краката му Юлия Дермански, но пък и не е Елиев, бе много близо до ситуацията. Много работа днес за доктор Кьосев. Вълшебният флакон отново влиза. Той специално навъртя повече километраж от Любомир Личков от отбора на УНСС. Да, реално погледнато е така. Като виждате с какви отмерени движения. Дава първа помощ. Не виждам нарушенията от тук, но мисля, че няма никакви излиди за дълга доспа. Повтарят други ситуации. Не. 2-2 са фаулите. Да, не, далеч сме от дългата доспа. Да, все пак ще напусне, да, Карагеоргиев. Смяна показва. Просто, че Карагеоргиев, ако контузиите им попречат да вземат участие в утрешния двобой в отбора на Мания. Да. Черно море Мания ще изглежда по коренно различен начин. Така че... Пожелаем да се възстановят въпреки краткото време. Още веднъж повтарям, утре от 11.30 и от 13.30 двата варненски отбора ще сменят сторичните съперници, така че да заповядат любителите на футзала и колкото се могат повече хора да дойдат, вижда се, видя се тази вечер, че има много какво да се види. Аз съм сигурен, че освен в България, както ти казах, Франция и както ти спомена Белгия, почти съм сигурен, че утре часовете са много удобни и в Близкия изток ще наблюдават срещи по Биланби. Надявам се, ще зарадваме
ръководството. Сега минута и 20 секунди. Отлична атака, възможност най-сетне да стигнат да поразят вратата. И отново капитана Александров, но не се пропуска. Страхотен Станислав Иванов. И нали видя кой първи го похвали или не успя да видиш? Не. Добър мир, господин. Естествено, да. Аз тук преди малко ти ми напомни, че цялото семейство на Станислав Иванов, неговия син, който тренира футбол, дъщеря му, която естествено е художествена гимнастика. И то шампионка, много сериозна по художествена гимнастика е Кристина. Да, Чар Декасе. Единствено съпругата, която се грижи да доставя, както тя каза, до различните точки спортни зали. 50 секунди при края на срещата мога да изделим една тайна. Днес Виктор, неговия син, имаше тренировка сутринта от 9. Това е много грубо нарушение на Юрий Дерманска, да. Еми, вече да, жълт картон получава. Да кажем една тайна. От 9 сутринта съпругата му довери Виктор на тренировка, изчака го, прибра се. След което разбрахме, че Станислав е бил на много специален режим и е станал чак в 11:30. Тъй като се явно това се е оказало голямо значение, както виждате, вратата суха, вратата суха, за разлика от плажния футбол, където не му се е случило все още да завърши с суха мрежа. Да. Е, пожелаваме го през новия сезон. Да видим сега, със сигурност заучено положение ще е тук. Въпросът е доколко са го научили това заучено положение и за да се стигне до нещо с резултат. Е, явно не е отработено все още. И последна възможност за УНСС да стигне до почетен гол. Тук може би моят микрофон е изключен и не можах да го коментирам. Отново, ето да, наистина режима е много важен. Ние пробиваем Станислав Иванов. Последни 30 секунди. Наистина, убедителна победа се очертава за Черноморе Мане и много тежка загуба за началото на УНСС, но това е хубаво, че винаги в следващ матч и могат да се реваншират по най-добрия начин. Футболистите да вземат реванш. Сега последни удари. Имало е докосване тук и ще продължат по 26 секунди на разположение за УНСС. Бърза Радослав Ханев. Играещият треньор Иван Стоилов е там. Той е сега с топката. Не се разбраха и капитан Александров пропусна. Стоил Георгиев сега. С авторитетна намеса. Последни секунди. Няма да има, може би, развитие повече. Опит за технично подаване. Това е всичко. Черноморе Мания разгруби УНСС във втория двобой от Националната лига по футзал. С отново остава Симеон Христов да направи разбор на този двобой и ще отида да взема интервюта от двамата треньори. Едва ли Симеон Христов е човека, който ще направи разбор на срещата. Аз благодаря на теб и на продуцентите на Биланби за поканата. Пожелавам успех още веднъж на всички отбори и техните организатори. Заповядайте утре в залата, за да подкрепяте и гледате българския футзал. До мен вече е един от най-опитните играчи на Черноморе Мания. Страхотен старт, 7-0. Предполагам си доста доволен. Да. Доволен, доста доволен. Как е първи матч? Винаги знаете първи матч да е по-труден, защото сме сега и нов отбор. Играем може и по първи път с някои момчета играем в този отбор, новия отбор за мене. Не чак лека победа, но аз знах да ако тръгнем както трябва и треньора, който ни е казал да изпълняваме, знах да няма да има много проблеми, но пак виждахте до не знам коя минута беше. 24-та беше 0-0. Да, момчета, искам да похвалим момчета от София. Fair и коректен матч. И накрая може да сме и по 2-3 по-опитните, кои изкарахме това, но искам да кажем и за останалите момчета от Мания, които може за първа година и втора година играят. Да, искам да кажем, да ако така продължават, да може нещо да се направи и по-голямо.
Само след броени часове излизате срещу друг столичен тим Левски. Утре ще бъдете ли възстановени напълно? Е, то за по-малко. За 12 часа, по-малко от 12 часа няма как да се възстанови, но това е. Имаме физическа подготовка и надявам се да утре ще имаме някаква малко свежост, да може да изкараме и този другия матч. Ще е трудно, тук влезем малко в първенството. Всеки матч, ще, аз според мен мисля, да ще е по-лесно и по-лесно за, от нашата страна. И продължаваме напред с тази игра, която днеска показахме. Трябва още да работим, има доста неща, които трябва да изчистиме. Започвам от защитата, да казвам, където имахме доста пропуски, които не трябва да ни се случват за напред. Атака, горе-долу ще се случи, когато има хубава защита, атаката е по-малък проблем. Това означава ли, че целта е единствено първото място и титлата? Според мен не. Според мен има доста момчета, които са млади и неопитни. Искаме, аз съм тук вече 6-7 години съм, искам да помогна на младите хора, тези, които искат да се развиват по този спорт в футзал. Но, нормално, ако имаме шанс, ще гоним първо место. Нормално е, всеки има целта, но аз никога не съм искал да паднем. Така няма ни да се... Ни тази година няма да е. Няма допускане на никой. Излизаме всеки матч за победа. Благодаря на Марко Костич, пожелавам му приятна почивка. Това беше, уважаеми зрители, на B1B Action TV от зала Владислав на комплекс Черноморе. Отборът на Черноморе Мания разгроми УНСС с 7-0, така че след кратка почивка очаквайте ни отново утре от 11:30 за поредните два матча от Националната лига по футзал.